Здравейте! И здравейте отново, хора! Епизод 4 на нашото Survival-че. И дали има нещо ново? Има. Между епизодите направихме една къщичка. Така че не бъде нашата къщичка, още не е завършена, защото ни трябваше едно легло, защото иначе няма да бъде си ми течено. Иначе преди малко беше нощ, спах в леглото, пак отвънка минават коли. Така. Ето къщичката, иначе. Ето къде ни трябва още едно легло. Не е доста хубавичка, има тук една гледка. И тук към другата страна, но тук какво да гледаме. Така. Тия стъкла ги взех от там, къде има санд. Сега ще ви покажа. Даже тук си направих и една следа. Ето. С лопатата, защото аерна лопатата. Тук щупих. Защото да не се загуба. Ето. Ето. Точно е от тук взехме санда. Този даже ще личи. И как да не се загуба. Къща няма прозорци. Защото не е за дюченка. Иначе има. Сега тук да биеме тази крава. Тя да живее там на едно кръв. Ще убием майка й. Така. Умри! Така. И този епизод ще бъде кратичък. Само да кажем, че имаме къщичката. Та тук врата е като някой го мързи да се качи догоре. Просто да направи така. Да се качи. Но този епизод какво ще правим? Това ми е епизод 4. Мисля да направим едно мазе. Да имаме. Само да отида да си изпразня инвентара, защото целия съм пълен. С букоти. Кои или не. Най-много с храна, защото храната ми е доста. Не се знае все още. Така и ще остава стъклата, защото те са ми най-важните. Само имахме един стък 32 и 32 им стигнах за всичко. И само е тук без нещо. Не бе, за какво го оставам, бе, толкова остолно ще ми трябва най-много. Мисля така да го чисти, защото не ми се чисти още. Така. Започвам го правя. Ето тук ще бъде. Мисля други епизод да направим фонтанче. Мисля да. Така да знам дали ще искате. Вие. Но вие да искате, не аз. Така няма да бъде много голямо, е толкова. Няма да бъде много широко. Накъде около 4 блока ще бъде широко на там. Така 3 и 4. Май ще ни трябва доста кирки. Май. Един. Тук са един. Да. Не ни трябват много. Ще ни трябват кирки. Аз им даже още сега да направя ще една кирка. Там мовца. Да я взема. Вънка минава БМВ. Със сигурност това БМВ. Не може да вади такъв хубав звук и да не е БМВ. Така, умри. Ти също. И ти също. Така. Може да знам. То 6 лева ми е само от живота не бие, не знам. Просто така сега да копаме. И оная врата там ще я взема за тук. Даже още сега ще отида да я взема. Тук и този път трябва да го поправя по-хубаво, защото не ми харесва. Скоро ще го направим спокойно. Така. Ти да не се разхождаш тук така. Така. Да видя тук нещо.
Ще взема тази врата. Но... Така. Скоро ще ми се... Добре, дай ще купим с тази кирка. Съжалявам, че е бавно, но трябва да щупим вече 4 епизода и още има дървена кирка. Чакайте малко. Тук. Така. Опа. Хайде бе. Ви кажа, че сега ще бъгне. Добре. Спокойно тя ще щупи бързо. Може други епизод ще правим фонтанче. Няма да правим фонтанче, ще правим такова, по планината се тича вода. Такова. А 6-ти епизод ще ходим да кейваме малко, защото без това няма никакви неща. Имаме само ето това. Искам цяла броня. Това е много малко. Едната страна вече е готова, са и другата. Сега почваме да купаем бързо, само да щупим това. Защото ме дразни вече. Тази стена. Тук да щупиме. И вече се щупи би трябвало. Даже ето сега. Така, хайде сега по-бързо, защото... Да, коблстоун ще бъде достатъчно, защото в момента имаме доста коблстоун. Трябва и решим и тавана едно блокче по-нагоре. Така, тук мисля да ни бъде зимната къща. Не, да, зимната. Лятната е горе, зимната е тая. Тя е в дупка, ама някой интересува ли да че е в дупка? Добре, след малко сме готови. Аз ги правя бързо, не знам. Питва се да ги направя бързо. Че не отнема много време, само по тази къща. Този червения камък е много хубав. Много добро блокче за... Пада си в детайлите. Да, ще ни стигнат. Точно. Тия две кирки, май. Или едната. Да, ще ни стигнат. Аз винаги да си имам. Така. Айде, готови сме са. Тука ще бъде кобли стони. Съжалявам, че бъде така, ама просто не... Така ще бъде, защото отвънка, ако щупи, ще види кобли стони. Ще се вижда. Това не е никакъв проблем да го направя така, защото тя вратата ще бъде тук. Да, това не е никакъв проблем да го направя. Така. Така да щупим и тавана. Да го почваме още от сега. Не знам за колко минути ще го направя. Около няколко и... В момента не го разширявам, в момента го правя хубав таван. Да.
Почти сме готови. Трябва да сложа тук тъп точ, папа ще ги подреда. Ще вече са най-тъмно. Навън не, тук вътре да. Те се прави ферма за овци, защото трябва доста вълна. Всеко една къща, където ще правим терени или по едно легло поне. Защото най-трудната част беше вече готова. Така вече е готова. Най-голямата част, която трябва да направим. Сега вече по-малките, които са много по-лесни. Стените са много по-лесни да ги правя. И да се почваме тази. Ако ги направим бързо, ще бъде много добре, ама като гледам с темпо май няма ги направим много бързо. Опа! Щупих кобълстона. Май тия керки ще ни бъдат достатъчни. Така. 15 минути, почти че съм готов с една стена, значи ще отнеме малко време, ама искам да не става много дълъг този клип, че кой ще го гледа. Това ми е последния стак. Или имам още няколко в инвентара. Вече почвам всеки епизод да строя по нещо, защото така. Добре. Да снимам всеки епизод. Да строя всеки епизод, защото ще ви е скучно, очаквате клип. Съжалявам, че снимам на телефон, не мога на компютър. Ама въобще. Не мога. Ама пак нали би яко, защото тан. Да, имам още 1 милион стака в инвентара. Но това на мен не ми пречи да си осветя като лудия. Така. Не знам защо сложих тия човек, като нямаше смисъл въобще. Нямаше смисъл да ги слагам. Ама никакъв смисъл нямаше да ги слагам. Ама ги сложих вече. Ще бъде ако съм с диамантена кирка. Ами това ще почака другия епизод. Ще бъде на диамантена кирка. Вече ще... Някои хора още на втория епизод са за диамантени неща. Аз в втория епизод копах. С аерен лопата. Някой във втория епизод с всички инструменти диамантени, с диамантена броня. Пак аз още съм с тъпите. Така е добре. Сложим един торч по ъгъла. Това няма да бъде много голямо такова. Айде хора, айде чао.
вместо това да бъде този клип, дайте един лайк. Следващия епизод верно ще направя такова. Утре ще направя едно такова да се стича, само че е от тази страна, тук долу. Айде хора. Айде, какво става, бе? Чакайте малко.